Добра вечер. Чухте ноктурни от Шопен в прекрасното изпълнение на Кристина Попски. Сега с удоволствие давам думата на заместник-председателя на Съюза на свободните писатели, госпожа Лиляна Цезия Механджиева. Здравейте! Здравейте! Благодаря на всички, че уважихте нашето събитие и въпреки лошото време намерихте желание да дойдете да празнувате заедно с нас. Имам приятното задължение да ви представя нашите официални гости, които специално сме поканили, разбира се. Виждам тук кмета на община Средец, Трайчо Трайков, който ни уважи и с поздравителен адрес, но за него ще стане дума по-късно. Освен това, тук е нашия почетен председател и учредител на Съюза на свободните писатели, професор доктор Стефан Влахов Мичев. Имаше и покана към друг учредител, съучредител, Боян Ангелов, но за момента не го виждам, може би ще закъснее. Поне абсолютно обеща, че ще дойде. Тук виждам и още една съучредителка. Това е Павлина Павлова, поетесата и писателката Павлина Павлова. Друг наш официален гост е литературния корифей и академик Благовеста Касабова. Да, и който в момента виждам само още Снежана Тодорова, председател на Българския журналистически съюз. Значи Съюза на българските писатели, Съюза на свободните писатели в България е регистриран и по-настоящем в Агенцията по вписванията като сдружение с нестопанска цел. На практика ние сме една независима институция, вече можем да говорим за институция 35 години, не са малко, която през всичкото това време не се продаде и не се предаде, а се издържа само с членски внос. Между другото, който е много символичен, ама съвсем символичен членски внос имаме. Това, разбира се, говори за интереса на авторите, които на практика не очакват никакви облаги от нашия съюз. Говоря за материални, разбира се. И въпреки това
са наши членове. Разбира се, благодарение на авторите, нашия съюз продължава да съществува, или просъществува, още по-точно казано, въпреки редицата писателски, творчески съюзи и различни литературни формирования, като фондации, клубове, групи, и една асоциация, която не отговаря на името си. Всъщност, както казах, благодарение на авторите, не само просъществувахме, но и се наложихме в социалното пространство, за което свидетелстват множеството награди, които имаме от Министерството на културата, както и от други държавни институции. А сега ще чуете прелюд от Бах в изпълнение на Йордан Рибаров. Заповядайте. Чудесно. А сега има думата почетният председател на Съюза на свободните писатели, професор доктор Стефан Влахов Мицов.
Заповядайте. Благодаря ви. Благодаря. Да. Уважаеми колеги и приятели, когато преди 35 години основавахме Съюза на свободните писатели, ние знаехме, че дали един автор има талант, се разбира едва след неговата смърт. Но дали има характер, се разбира преживе. И затова нашата амбиция беше да покажем характер в борбата за утвърждаване на Съюза на свободните писатели и като самостоятелна и свободна организация. И мисля, че успяхме. 1990 година, знаете, беше сложно време, но ако тогава беше сложно време, сега времето, в което живеем, е направо жестоко време. Китайците имат една клетва да ви даде Господ да живеете в интересни времена. Интересни времена, в кавички, интересни времена са времената, които не са за човешки живот, но от друга страна тия са много благоприятни времена за духът. Разбира се, който го има. И в този смисъл има едно огромно противоречие, че наистина сега времената са много жестоки за човешкото оцеляване, но пък в същото време може да се покаже по отношение на духа кой е. И в този смисъл за пишещите, колкото и да е жестоко, това е, мисля, благословено време. За другите си е абсолютно жестоко време. Затова искам да ви пожелая всички да бъдете живи и здрави и, дай Боже, борбени и с по-висок дух. Благодаря ви. След тези въздействащи слова, нека се насладим на изпълнението на Георги Каракюлев, който ще изсвири кънтри пътешествие от Красимир Милетков.
Сега думата имат председателите на филиалите на Съюза на свободните писатели, които ще представят издадените книги за последните награди от авторите само за последните 3 години. Моля да заповядат на сцената. Последователно. Филиал град Русе. Заповядайте. За тези, които не ме познават, казвам се Йордан Василев и съм председател на филиала в Русе. Ще ви споделя с вас това, което до голяма степен е постижение в последните 3 години на филиала. Уважаеми колеги, поети и писатели, уважаеми ценители на изящната словесност, Русенският филиал на Съюза свободните писатели бе основан на 12 юни 2013 година в кухнята на Надежда Радева. От тогава изминаха 12 години, като нашето подразделение нарасна количествено и качествено. Филиал град Варна. Добър вечер, братя и сестри по перо. Поздравявам ви с 35-та годишнина на нашия Съюз на свободните писатели в България и ви предавам поздравите на колегите от Варненския филиал. Няма да ви занимавам дълго, няма да чета дълъг доклад, само ще спомена някои от наградите на нашите колеги. Почетният председател на Варненския филиал, който е негов основател, поетът и журналист Иван Бъчваров, получи най-високата държавна награда Златен печат на цар Симеон за своята поетична дейност. Светла му памет, за съжаление, той ни напусна през миналото лято. Най-много награди като брой има поетеста Силвия Милева, следвана от Цанка Илиева, която тази година празнува своя 85 годишен юбилей. Благодарим. А сега град Бургас. Кой е представител на поетичния Бургас? Привет на всички от красивия черноморски град Бургас. В този град чайки ме приспиват. Единствен град, в който без тъга вълните, сълзите изтриват. Бургаският филиал се състои от 11 членове. 2 от тях са на достолетните 90 години и продължават да творят. Дейности. Пишем за деца и възрастни в различни литературни жанрове на поезията, прозата и фантастиката. Представяме книги, участваме в различни културни мероприятия на нашия град. Работим с народни читалища, срещаме се с деца от детски градини и училища, с пенсионерски клубове и военния клуб на град Бургас. И филиал град София. Здравейте и добре дошли. Както знаете, Лиляна Цезия Механджиева е председател на филиал град София, но тъй като тя има още доста участие тази вечер, а вече се поумори, аз ще дам информацията, която иначе тя щеше да ви предостави. Първо искам да кажа, че наистина много се радвам, че се виждаме тук тази вечер, да приветствам и нашите нови членове Дарина Дикова, Ангел Добриков, които би трябвало да са тук, макар че нямаше време да се запознаем. През последните 3 години авторите от Софийския филиал издадоха над 70 книги. Бройката е много трудно да бъде проследена. Преди броени дни излезе от печат, например, на книгата на Илияна Гатева "Пеперудени поля", чиято премиера предстои този петък. До края на годината се очакват още книги в най-скоро време да бъдат издадени. Освен издадените книги, наши автори участват в множество сборници, алманаси. Имаме публикации на чужди езици, като например Яна Василева, чиято детска книга "М като магията на Лея" излиза едновременно на български и гръцки тази година.
Книгата на Росица Копулкова «Монмонт», публикувана на френски език през 2024. Радосвета Гюлева също има произведения, които са преведени на английски, немски и френски език. За качеството на нашите творби свидетелстват наградите, които са над 100. Спрях да броя след 100, така че нямам представа колко са. Освен писателската дейност, в Софийски филиал се стремим да поддържаме контакта помежду си, макар че наистина е доста трудно в забързаното ежедневие и предизвикателствата на живота, но провеждаме ежемесечни срещи, на които представяме и обсъждаме известни български творци, а понякога изподеляме лично творчество. Ще направим всичко възможно тази традиция да продължи. В заключение, пожелавам на всички вас да бъдете здрави, за да имате спокойствие, но и да се вълнувате, за да имате вдъхновение, да продължавате да творите и да описвате света с думи, но и чрез думите да сътворявате нови светове. Честит празник! Благодарим на председателите на филиалите за тяхното присъствие и представяне тук тази вечер. А сега ще имаме удоволствието да чуем Йордан Рибаров и Ема Матеева, които ще изпълнят по народна песен в обработка на Любен Панайотов. Заповядайте. А сега ще имаме удоволствието да чуем изказване на академик Благовеста Касабова, която познава отблизо творчеството в Съюза на свободните писатели. Здравейте, колеги, приятели, опера. Благодаря първо за поканата. Сигурно се чувам. Благодаря за поканата да присъствам на това не юбилейно, но малко юбилейно тържество на Съюза на свободните писатели. Във вашите среди ме въведе Стефан Влахов-Митов, който на времето идваше в нашата редакция в Вестник Пулс. Оттам се познаваме, станахме приятели и той ме покани да направя, да става една-две антологии. Не си спомням вече две ли, една ли, три ли, беше отдавна. И когато съставях антологиите, видях, че между членовете на Съюза има много талантливи имена и в прозата, и в поезията. И това вероятно ми е дало, съм имала желание да направя и второ съставителство, след като съм видяла, че има талантливи хора. Радвам се, че този съюз е жив, че има все пак творци. Чухме тази вечер колко много награди са получавали вашите членове.
Пожелавам ви от сърце да получавате по-голями награди и да пишете, защото у нас духовността вече е в кризисно състояние и ние сме тези, които трябва да направим нещо, ако искаме да се запазим като нация. Благодаря ви. А сега ще чуем хора на ловците от вълшебния целес на Карл Мария фон Вебер в изпълнение на Петра и Георги Карагюлеви. Гледайте. На децата сега давам думата на Павлина Павлова, един от съучредителите на Съюза на българските свободните писатели. Пак са си български. Докато седях и слушах, се чувствах много щастлива за това, че съм една от учредителките на този съюз. Но съм сигурна, че никой от вас не знае как беше създаден. Историята му е много интересна. Той нямаше да съществува, ако не беше Съюза на независимите български писатели. Бях сред учредителите и на този съюз. Обаче нещата там започнаха уж добре да се развиват. Той беше учреден на 23 април 1990 година. Но Владимир Свентила, първият му председател, се отказа, след което започнаха много трудни месеци, защото се събирахме в дома на Атанас Сейков, както тя каза, където пишехме устава, искахме той да бъде така различен от старите устави, които вече познавахме на Съюза на българските писатели и на Съюза на независимите български писатели. И мисля, че добре се е получило. Радваме, че 35 години от учредяването на този съюз, вече започвате 36-та година. Съюзът е жив, Съюзът живее, Съюзът твори и се развива, и това е най-хубавото от всичко и е една голяма гордост за мене. Благодаря за поканата да бъда с вас тази вечер. Желая на всички творци да продължават да бъдат наистина свободни в изказа на това, което носят в душите и въображенията си, да печелят награди и да издигат имиджа на България по света. Благодаря ви. А сега ще чуем отново Йордан Рибаров, който ще изпълни на китара свое авторско произведение. Благодаря на всички присъстващи, толкова хубаво събитие. Че следващото участие на Лиляна Цезия Мехаджиева, която също да, не е тук. която също не е тук и трябва да награди сумата и хора. Тези прекрасни неща трябва да се раздадат. Той идва, докато го чакаме, мога да ви кажа кой съм. Аз съм Красимир Симеонов и имам удоволствието да водя тази вечер. По съвместителство аз също съм
издател и съм писал доста неща, главно в пресата, в литературен вестник и друго. Заповядай, Йордане. В началото, по-скоро преди да изпълня тази песен, така ми позволете и аз да отправя най-искрени благожелания към вашия съюз и че винаги много съм се възхищавал на това, като правите, с голямо уважение, така съм вземал участие в неговите мероприятия, по-скоро в част от тях. И ви желая така да имате все такива успехи и да не спиете да пишете, да творите и нека може да бъде с вас. Това е една песен, която аз не претендирам да съм нито поет, нито композитор, нито каквото да било. Обаче, от време на време ме сполетява една муза и тогава друго, освен да излея това, което тя ми подсказва, това, което ми диктува, не ми остава. И така се роди и тази песен, буквално за 1 час се роди горе в нашата зала, в репетиционната зала, преди няколко години. После тя влезе в един албум, който записахме с мои приятели. Песента се казва "Раздяла", само че не става дума за раздяла с някой човек, който ни е наранил, който ни е обидил и нещо подобно, а е по-скоро желание да се отделим от света, който ни заобикаля и да тръгнем по един по-хубав път. Между другото, песента не помня да съм изпълнявал някаква пред публика, така че може да кажа, че това е дебют. Не вярвам в битка с вятърни мелници, в отчаяно търсене на златното руно. Не вярвам в измамни реклами навсякъде светещи, примамващи слепите, убивайки слабите. Забързани хора се спъват в себе си или в другите, а бавните плавно потъват в кълта. И всеки преследва своя странна илюзия, която е влак без посока и път. Но аз ще тръгна по пътя си, тихо, без нищо да казвам. Ще оставя зад мен този свят от лъжи. И огънят в мен ще ме сгрява, запазва и води по вечния път, по който всеки е сам. Не вярвам в лов на вещици, застинал годините, модерната църква с остарелите догми. Не вярвам в мамещи думи за светлото бъдеще, с някакви знаци, показващи никъде. И всеки се крие в своя малък илюзорен свят, от пробити табани и прозрачни стени.
и всеки си ми ръцете във фалшива хуманност, убивайки всяка надежда у немите. Но аз ще тръгна по пътя си, тихо без нищо да казвам. Ще оставя зад мен този свят от лъжи. И огънят в мен ще ме сгрява, запазва и води по вечния път, по който всеки е сам. Но аз ще тръгна по пътя си, тихо без нищо да казвам. Ще оставя зад мен този свят от лъжи. И огънят в мен ще ме сгрява, запазва и води по вечния път, по който всеки е сам. Всеки е сам. Благодаря. Браво. Очакваме следващата песен, а защо не е албум? Сега госпожа Лиляна Цезия Механджиева. Имам удоволствието да ви кажа какви поздравителни адреси получихме по случай днешния ден. Разбира се, от народно читалище Славянска беседа. Няма как да не получим прекрасно, прекрасен поздравителен адрес. И да, надяваме се, че все повече от всякога обществото ни има нужда от духовната сила на българските писатели и поети. Това е последното изречение. Не знам дали мога всички да ги изчета, но благодаря от цялото си сърце, от името на нашия председател Владимир Луков, който по здравословни причини не можа да дойде, но вече, да, го знаете. Така, благодаря. Имаме поздравителен адрес от министър Мариан Бачев, министър на културата, за което изключително много му благодаря и аз и целият наш съюз. И вие вече нямате търпение да чуете хора. Тържествената вечер ще завърши с изпълнение на фолклорна формация Михаил Букурещиев с ръководител Петя Букурещиев. Добър вечер от фолклорна формация Михаил Букурещиев. За нас е удоволствие да споделим вашия празник и благодарим за поканата да сте част от него. Когато идвах насам, си мислих какво да ви пожелая и какво да ви пожелая от името на момичетата. И мисля, че би било много хубаво и така, много за всички, много полезно и много приятно и много вдъхновяващо, ако словото ви нека ви се лее като една красива, безмензурна българска народна песен. Богато, свободно, волно, с много орнаменти, с много украси и от сърце към сърце. Ще ви изпълним няколко песни, т.е. 3 песни ще ви изпълним. Първата песен солистка Рого Банчева. Yeah.
Замислих се дали да ви кажа, но е хубаво да споделя, че и двете песни са обработка на Стефан Кънев, нашият хор. Първоначално носеше името на Стефан Кънев и се чувстваме също домакини. Искаме да ви поздравим и от името всъщност на домакините, защото ние сме много горди, че сме част от читалище Славянска беседа.
Благодаря за приятното присъствие и пожелавам всичко най-хубаво.